За мен е удоволствие да се запозная с такава шармантна, хубава, голяма директорка. Много ми е драго. Благодаря. Много ми е драго. Наш морален дълг е, имайки предвид точно това, да адаптираме учебни програми, да адаптираме живота в училище и въобще живота и извън училище към тези изключителни умове, съвременните деца. Винаги съм много разтревожена, когато видя дете в количка с телефон в ръка. Твоите деца гледат ли на телефон? Не. Телефони не. От време на време им пускат телефон, никога не са гледали, никога. Сериозно? Това е не, абсолютно никога. възможно. Да, че си Ема те са малки, как ще им дам? И отиваме на вечеря, да кажем, и виждаш бебета, наистина малки деца, за да могат да се навечерят, а те го правят, защото родителите искат и те да си ядат и да си пият. Моят лимит за вечерта е до 7 часа. Ами аз повечето пъти гледам футболни видеа. Добре. За кой отбор си, моето момче? Внимавай какво ще кажеш. Манчестър Юнайтед. Не! А ти за кой Ти беше? си толкова добро момче, аз те виждам. Ливърпул, бе, миличък. Да си родител значи да даваш енергия, да даваш време, да даваш нещо от себе си. Ами подготви се за това. Скъпи родители, това, което е най-важно да си добър родител, е да вникнеш в сърчицето, в душичката, в индивидуалността на детето. Всяка секунда, в която не съм на сцената, съм с децата. И затова винаги, като се прибера вкъщи, казвам всичко и така от душата ми се отпуска и се лягам спокойно. Всичко мога да им споделя. Добре да, ако харесваш някой момче, например, веднага ли отиваш да кажеш на майка ти? Честно. Честно. Това е друг случай. Личният пример не е най-добрият начин да възпитаваш децата си, а единствения. Каква искат да станеш? Казва ли се? Ами, тата е искал от мен да стана астронавт, а мама иска да съм архитект. Аз не искам нито едно от двете. Така ти какво искаш? Аз искам, може би, да стана готвач, като порасна. И на мен ми казват да си следвам сърцето и което ми харесва на мен. Най-важното, което за всяко дете е водещо, да открием кой му е талант. Аз съм щастлив и доволен. Аз се почувствах като на workshop, тая българска дума, за родителстване, така че благодаря за тази среща. Чувствам се прекрасно с тези умни, красиви млади хора. Мисли като богат се излъчва с подкрепата на частно средно училище с ранно чуждоезиково обучение ЕСПА